финала. Радвам се, че ще гостувам във вашето студио. Основното, за което бих искала да поговорим, това е събитието за мен, събитието за децата, които създаваха този спектакъл. От миналия сезон започнахме да се готвим. Това са нови костюми, нови изпълнители, нови танци и не просто само концерт. В него има идея, има малко драматургия, но преди всичко има децата, които са красотата, нашето бъдеще. И на тях давам красотата, която аз съм имала и съм давала на публиката. Сега я давам на тях. Здравейте, добре дошли на кафе. Ето това ни очаква днес. Ще пием кафето си с голямата прима балерина, академик Красимира Колдамова. За мен е голяма чест и удоволствие. Вярвам, че удоволствието ще бъде и за вас тази среща. Сега обаче ще продължим разговора си на кафе с една жена, която може да се каже, че прави пируети с думите и владее до съвършенство словото. Соня Култуклиева, знаете, че тя напусна къщата на Big Brother, беше при нас вчера, надълго и на широко си говорихме заради нейните ораторски способности. Вижте сега продължението на разговора ни. Време е да посрещнем на кафе Соня Култуклиева. Ей, заповядай! Как ти, откъде имаш тези средства и пари, да пътуваш толкова? Аз не мога да си го позволя, работя и тук, работя и в списанието, не мога да си позволя да пътувам толкова често в Лондон. Тони, първо, аз не съм обикновена журналистка, както казваш ти, на заплата от 1999 година. От момента, в който напуснах БНТ, където бях на щат, и създадох първата си фирма. Аз вече съм работодател. Намерила съм пари да създам този сайт. Моля? Откъде са ти парите? От спонсори, от реклами. Аз правя... Дори за нова телевизия, вие не знаете, примерно, че аз продуцирах няколко телевизионни поредици. Аз имам и друг бизнес. Аз се занимавам с много други неща. Какви, Соня? Посредничество, консултации. Защото се появиха писания в интернет, че всъщност с тези коментари, които правиш, ти получаваш пари, за да коментираш по един определен начин. Но не е вярно. Каква е истината за парите от Цветан Василев, които си получил? Разказах я при Люба Колезич. Това, че ми е дал 500 хиляди, абсолютна лъжа. Абсолютна лъжа. Каква е истината за твоята уста? Размести ли сте чекмеджетата, горно, долно? Каква е истината за устата? Ти каза, че не харесваш устата си вътре всъщност. Имаше едно видео, в което ти каза, аз също не харесвам устата си, не харесвам, че съм напълняла заради щитовидната жлеза и така нататък, и така нататък. Не съм си слагала силикони на устата, ако това имаш предвид. Просто когато с филари ми попълват тук бръчките отстрани, тя леко изкача и се подува, докато филарите се възприемат. Няма да ходя като хармоника, разбира се. И така, Сонче, тази история с Боби, която започна от влизането ти в къщата и не спря до края, до излизането ти, какво беше? Приятелство, флирт, както се съмняваха повечето хора? Използваше ли те той по някакъв начин или ти него по някакъв начин? Появи се симпатия между нас. Ние даже в един момент вървяхме тримата и се смеехме и обядвахме заедно с Йоана и с него. Когато ме тренираше, си говорихме с него. По-скоро си мисля, че не е човек, който умее да се изразява. Наистина. Защото докато говорихме с него в фитнес залата, той знае немски и английски, трябва да ви кажа. Пътувал е много, информиран е, търгува с акции, но няма дар слово. Аз самата бях изненадана, когато на номинациите той застана пред камерите и микрофоните и не можеше някакси две думи свързано да каже на кръст. Иначе през останалото време симпатично си говорихме, но дойде един момент, в който, когато бях изолирана от цялата къща, защото номинирах Ваня Червенкова, знаете много добре, и някакси по естествен начин всички се групирах около нея. Аз останах изолирана, изостанах сама. Даже имаше един цял ден, в който почти не проговорих.
И си говорих само с Боби. Някак си той се превърна в спасителен остров за мен. В един епизод бяхте нещо като аутсайдери. В един епизод бяха двамата само и всички срещу тях. Хората навън не знаят, че има предварителни отношения. Не се видя нещо, което на мен ми е много любопитно. Ти така или иначе го прие като приятел и държа тази линия от началото до края, като го обяви за твой фаворит и победител. Той обаче не ти отвърна със същото. Как се почувства тогава? В момента, разочарована ли беше, че не те призна до толкова, доколкото ти го призна, въпреки неговите... Не, Маги, не. Не. Би ли трябвало по същия начин, Мири, и ти да си се чувствала? Ние, журналисти, социолози, хора, които сме по-скоро бутикови, отколкото масово известни, ние нямаме фенове, имаме опоненти или почитатели, но няма хиляди хора да са идвали на нашите концерти и да ни обожават, дори без да ни познават. Какви не, сме те като по-скоро хора. Ни мразят, защото ни свързват с политическото статукво. Това е и нашата карма. Хората да ни уважават в момента, в който чуват това, което искат да чуят и да ни мразят това, което не. Тебе, Соня, бе, дай въпроса, бе, дай конкретно отговора. Добре, в този един смисъл, аз не смятам, че ние можем да бъдем победители в такова шоу. Както и аз съм била убедена. Да, можем да стигнем до един определен момент. Аз наистина мислех, че някой от двете момчета, или Боби, или Джаферович, те ще бъдат победители. Някак си така отговарят. Боже, Сонче, колко си наивна. Друго е по-интересно. Тоест... Как мъжът ти реагира на този флирт с Боби? Какво ти каза след края на Big Brother? Ами той не ме е гледал. Ни най-малко. Не те е гледал? Не, и защо да ме гледа? Това си е лично мое решение. Ето, аз дори не му казвам. Ето сега и като казваш, не ме е гледал. Как няма да те гледа мъжът ти? Това ти е най-близкият човек, детето и мъжът ти и родителите. Това значи, че не се интересува ти какво правиш. Не може и това е много време. Всички семейства да реагират по начина, по който вие реагирате или си представяте нещата. Първо, мъжа ми живее в Лондон. Ние там нямаме българска телевизия. Ема има интернет, де чакай. В Нова Плей, като натиснеш, ще видиш всичко, каквото искаш. Интернет, защо да ме гледа? Това си е мой избор. Аз съм решила какво да правя. Ако бъдете така добри да ме изслушате... Моето семейство също не са ме гледали. И децата ми... И децата майка ми и баща ми са ме гледали. Дъщеря ми е гледала от време на време епизоди да види, че съм здрава, че изглеждам добре. Обаждала му се, тя е в Америка и казвала, татко с мама всичко е наред. Татко с мама различно, всичко е наред. Разбираме наистина всички неща. Да. Ама разбира се. Соня, твой съпруг? Моля, разни ли е твой съпруг по принцип? Нали не е в случая, че е да. А, не зная, Маги. Никога не сме водили такива разговори. Аз чувах в къщата младите, като се обясняваха. Там, като се бяхте събрали така на диванчето, обикновено там се случват най-хубавите неща. Истински се радвахте на Боби и така изпитвахте, изказвахте симпатии. Ето го Аполоновото тяло. Това, ако е някой мъж, нали съпруг или някой мъж... Как не знаеш дали е ревнив мъжът ти, Соня? Как мила, знаеш, дали ние сме женени от 34 години. Да. Малко съм забравила какво е било на моите години. Добре, сигурно сега е било вече ревнив. Не. Да, добре. Ама сега извинявай, грижите са ни съвсем други. Кажу, не, не знам се, но не го познаваш този човек. Но разбирам, да, след толкова какво време... Какво е било преди години? Да, не знам. Дайте да видим, а ние се останали като брат, че сестрич. Тук има един важен въпрос, който е... Давай, Тони, бързо. Да, Тони. Да си представим, че гръмват камерите на Big Brother и няма ни една камера. И вие оставате насаме с Боби. Тони, с твоите сексуални въпроси. Ох, Мира! Чакай, Мира, мъкни! Да, какво ще се случи между тебе и Боби насаме? Нищо по-различно от това, което се случваше... Не вярвам, Соня! Не вярвам! Разбери, Соня! Не вярвам! Тони, ти като не вярваш, аз как мога да те убедя? Тогава загаси камерите, доведи Боби и стани... Ето ще има опатване тогава. С инфрачервени очила да гледаш. О, това е хубав момент. Когато бяхме на партита и се шегувахме и се закачахме... Вие си танцувахте, пък се мятахте в басейните, пък какво ли не? Извинявай много, Боби те носи на ръце. Не може да не ти потрепне нещо вътре, разбираш ли? Не. Не. Лъжиш ме, Соня. Лъжиш. Гледаш ме в очите и ме лъжиш. Първата номинация, която направи ти, която ние отчетохме като една много точна номинация, но имаше нещо в нея, което беше по-особено и след това се развалиха отношенията. Да, Ваня, нека видим. Две точки давам за номинирането на Ваня Червенкова. Тя е... Състезател по висок скок, който заявява да му дигнат лентите като за световен рекорд,
но след това не прескача, а просто се промъква отдолу. Не влиза в диалог, не изслушва мнението на другия и има няколко еткива саблени удари, с които те прекъсва да говориш, за да не може на фона на твоите познания да повиснат нейните собствени. Дръж се естествено, бъди по-земна. Опитай се най-напред да прецениш силите си и след това да подскочиш. И ако си дал заявка да направиш нещо, просто го направи. Иначе увисваш като прани гащи на селски простор. От тук нататък, не само в този формат, но и в живота, аз няма да ти говоря. Ти за мен си изключително лицемерен и двуличен човек. Човек, който те нарича с толкова обидни думи, ти не го номинираш. Аз, която нищо не съм ти направила, но се подразни от факта, че аз се заставам и зад Къци, и зад Евгений, и не заставам зад тебе. И смешните ти долни игрички просто няма да минат пред мен. От този момент аз спирам да ти говоря. Добре. Болестта се казва Андрешко. Точно така, както лази като кралица тук и това, такова е в живота. Нали? Нали знаеш от кого взема непрекъснато болети? Пари? Тя непрекъснато хори, моли се за пари, за такова. Да. И ако ни дадат, плюе сигурно. На нея и дават пари, за да плюе. Така ли? Ми да. Човек, който има изключително погрешно мнение за себе си. И не аз съм с високите заявки, а тя. Ама там резултата е нисък. Ти освен за Лондон, тук да се е чул за друго да говоря. Някой трябва да питам къде. А иначе, да е питам къде, аз съм се сказвала Лондон, компетентно по теми, които само аз съм разбирала. Разбираш ли? И с това се правя, нали, че съм високо интелигентна. Да, а че аз за какво говоря? Защото аз, извинявай, Ваня, ще ти го кажа, обаче се чувствам неудобно, когато те чуя ти да говориш. Имаш толкова информация. Ти знаеш неща, които са от толкова. Аз за това се обидих. Аз затова, между другото, защото се обидих, защото това, тук нищожество, не може да дават такива дефиниции за мен. Да. И накрая да ми кажеш, че давам високи заявки, минавам под летвата и увисвам като прани гащи. Е, това човек, да, просто не мога да го простя. Но е много ниска летва за мене, да, този, да, плужек, се занимава, да се занимавам с нея. Не, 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 енергия. И аз бях подведен, че може би иска да се промени, да се оправи. Да. Бе, ти нормален си, бе. А доколкото... Човек на 60 години. Да. Тя може само да надолу, нали? Накъдето духа ветъра. Ти знаеш какво ми казах вкъщи, като ми звъня последната вечер? Да. Ти, нали, разбираш, че ние двете с тебе в къщата трябва да бъдем двете лидерки. Ето, заклявам се в детето си. Той е плужък лидерка. Евгения, казвам ти го, ето кадрите да ги върнат, да, и да ги покажат. Аз не съм очаквала, след като ти съдиш Евгений, че ще тръгнеш да го защитаваш, защото тя предърпа Йоанна, предърпа и десен, но десен се дистанцира. Да. Виж, че тя внушава, тя манипулира. Да. Но манипулира такива, като, нали, нашото момче от Казанлък. Да. А затова и аз, ако изрева тука, не, не знаеш какво ще стане. Ще се навре, е там в басейна ще е навре. Може би това трябва. Не. Това е недостойно, което знам отвънка, да го използвам вътре, за да я смачкам. Аз мога да я смачкам много лесно. Ти може да намекнеш. Не ми е достоен противник, честно ти го казвам. Ние сме като майките на къщата. Разделяме хората. Браво, не искам да страдат други хора заради нас. Битката между нас е битка между нас. Съжалявам, че ти не прие моята позиция. Сигурно имаш своите основания за това. Но не искам те да страдат. Те са още малки. Някой страда ли заради мене в тази къща? Непрекъснато сега Евгений се опита да ни противопостави за това, че Джаферович мята... Соня, много те моля, ако пак това ти е стратегия... Не ми е. Не желая да разговарям с теб. Не искам. Не искам да ги правим част от нашите битки. Не желая да разговарям с Соня. Не желая да водя борби. Не желая да повишавам тон. Не желая да разменям нито даже енергия с теб. Моля те, Соня. Трудно на тези години, след всичко, което съм поела като удари в живота си, вече, особено последните месеци, трудно поемам лицемерието, дволичието, стратегиите и всички обиди, които нямаш основание да ги нанесеш прямо мен.
Не желая нито да се сдобрявам, нито да се карам. Ти просто да за мен се ето онази добре матрешка. Добре. Не дай отново да внушаваш твоите, ако обичаш, аз, ако ти разделяш къщата, окей. Аз не разделям къщата. Разбрала съм за какво става въпрос при тебе и характера ти и мисля, че си изключително лицемерна. Днеска си такава, утре ще си отново по същия начин. Добре, Ваня. Добре е било, Соня, да го обмислиш като стратегия малко преди да започнеш злобните си нападки към мене. Трябваше да помислиш за стратегията си не само с две крачки напред, а поне 20 крачки напред. Високи летви, ниска реализация. Какво имаш предвид, Соня? Че дори във Витис не са я приели госпожа Червенкова. Не, ме приеха от третия път. Я на... Айде сега, не, не дей да бъдеш така. Много така. Не, Соня, Соня прескача границата. Много долно. А ви могаш ли си излезе? Много лошо. Как е? Лошо за нея. Защото това личи лош човек. Да. Това е лош човек. Нищо. Тя сигурно е нещастна в живота. Давам думата на Мира, само искам да кажа, че когато направи тая номинация в началото, всички обявихме за много точна. Вярно, че малко прескочи границата с праните гащи и с сравнението, което направи. Малко заговори за бизнеса, каква е тя като шеф, може би прави бизнес по някакъв недобър начин, но иначе представането и до момента в къщата беше илюстрирано прекрасно от теб в тази номинация и може би това помогна на Ваня да ревизира поведението си и ние видяхме след това в една по-добра светлина за нея. Мога ли да направя само една забележка? Не съм коментирала нейния бизнес, а само сравнявайки лидерските и качества или по-скоро недостатъци, показани по време на мисиите, че може би тя в нейния офис като лидер използва енергията на служителите си. Което е нещо много добро. Така, в бизнеса това е, това е златно правило. Не виждам правило. Нищо лошо да използваш това. Най-доброто да от всеки един човек. И моля това, което се опитах сто пъти да обясня. Ставаше въпрос не, че тя увисва, а хора, които попаднат в такава ситуация. Аз мога да попадна, вие можете, всеки един от нас. И аз ми се е случвало да се прицелям много високо някъде и да не успея да го направя. Не добре, е така? Разбрахме това обяснение, но Мира, такава е ситуацията. Давай, за да значи, искрено ли беше приятелство ви накрая? Това ми е въпрос. Не бих казала, че за толкова кратко време и в такива обстоятелства би могло да има приятелство. Просто ние и двете в един момент се примирихме с това, че не можем непрекъснато да воюваме. Изглеждаше като чили, Соня, извинявай, но изглеждаше като чили, тя абсолютно властваше на теб. Така кога изглеждаше накрая. Аз имам друг въпрос. Влизайки вътре в къщата... По-скоро постигнах целта си да извади от обувките... Ама то беше в началото, да видят... но после не. Ще гледате и някои други епизоди, които не сте после видели. После тя те извади от обувките. Точно такова беше моето усещане, за това ти зададе. Може и така да е само, Тони, когато човек тръгва да осъществява една казваш, идея... Може и да ви хвана ръката. Може да, би... тази... Чакай, това ще го видим. Беше като кошла. Беше тежка нощ. Беше много тежка нощ. Магия го е свързана с това въпроса, ще го видим. Беше подготвена ти, влизайки вътре в къща за тази Ваня Червенкова, която ние видяхме през целия формат. Аз не я познавам. Тя е изключително променена за мен. За... И аз мога да кажа, че не харесвам такава, да, не каквато беше предния път. Очакваш ли да я видиш такава или очакваш оня противник, който всички познаваме от предния формат? И това не съм гледала вашия в... формат и не знам, Маги, какво е било, когато... Значи не обърка в нейното пространство. И това ли обърка отношенията ти с нея? Виждала съм на няколко пъти Ваня само в телевизионни студия. Наистина си говорихме. Сега тя представи една версия, закле се, че тя е истина, че така сме приказвали. Не смятам, че така беше нашия разговор. Ти каза в къщата в един момент, че сте имали такъв разговор. Какво сте уточнили вие преди влизането в къщата, за къщата? Какво се уточнихте? Не, не сме се уточнявали абсолютно нищо. Добре, какво си казахте? Говорихме си, кой влиза, вече не, се бяха появили. Значи вие казахте не го. Казахте, че сте говорили за Евгений и тя ти е казала, ти Евгений го остави на мен. Така е. Значи вие сте имали да договорка каква стратегия да имате вътре. Не, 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 не го разбирай така. Не, Тони, пресилено, извинявай. Абсолютно пресилено. Най-много коментирахме кой влиза, какво сме чели по вестниците, така, кой е този да. Ваня Джаферович, тя го беше търсила в Google и намерил жена с такова име, така, някаква жена известна като готвачка и така. И с това се шегувахме.
коментирахме кой влиза. Аз си казах, ако влезе Мариана Попова, ние бяхме скарани в предишния формат и особено след това, значи ние ще се сблъскаме. С Евгений тя ме попита, вие всичките преди това ме попитат, и аз казах, не знам, не знам какви. Добре, има един друг малко по-конкретен въпрос, и той е свързан с това, че ти в самото начало след тази номинация много точно и ясно заяви позицията си към Ваня, твоето неодобрение и твоето ясна представа за нея, каква е тя като играч. След това обаче се опита да намериш пътека към нея, дори споделяйки здравословен проблем. Защо си промени отношението към Ваня и какво те накара да обърнеш играта? Защото, извинявай, че те прекъсвам, просто виждахме едни моменти, в които ти си от добра, лоша, от лоша, добра журналистка и някак си не можахме да хванем точния ти образ. Ама как да хванете точния ми образ? Дали човек е един единствен? Дали е само черно-бял? Живели сте вътре, знаете каква е напрегната ситуацията. Мени се непрекъснато. В един момент, тъкмо си седиме кротко и спокойно, Big Brother ни вади нещо, кой кого какво нарекал. Взривява се ситуацията. Да видим видеото, точно това видео, което накара много хора да се съмняват в искренността, други пък да плачат и така нататък. Нека да го видим. Да, добре. Сега ще се обърна към тебе, Соня. Добре, Ваня. Ще започна от там. Ти наистина си тежко обременена от журналистическата си същност, Соня. На теб ти се е налагало в живота да водиш много битки и много войни. На теб ти се е налагало от Петрич да стигнеш до София, от София да стигнеш до Лондон. Така е. И това не е лесно. Така е. Обаче, дай път на добрата си страна. Във всеки човек съм убедена, че има и добро, има и лошо. Ти си пуснала една желязна завеса пред себе си и ти не приемаш добрината, доброто, позитивизма. Ти просто си свикнала само да се отбраняваш. Само да се отбраняваш. Не можеш цял живот да воюваш, човек. Не можеш да воюваш цял живот. Цял живот съм поставена в позиция да трябва да се отбранявам. Аз те разбирам и ти го казвам. Ето ти сама го твърдиш, ме. Защо? Защото не мога... Пусни тази стена. Ако ти беше дошла при мен да ми кажеш, извини ме, кучко, Оли си, каква си... Не мога така, бе, Ваня. А виж, Соня, аз щях да ти простя. Ваня, това ти е означавало... Не можеш да водиш войни, не можеш да водиш недостойни войни. Разбираш ли ме? Ти изкарваш въпрос, в който в национален ефир хората остават впечатление, че аз съм от тук хора като една луда лунатичка, която се тъпче с лекарства. Пие хапчета за щитовидната жлеза. Ти поне си решил този проблем, аз не съм. Съветвам те да го решиш и когато излезеш, ще ти дам моя доцент и този човек ще спаси и малкото, което е останало. Ваня, никога няма да го реша. Виж сега да ти кажа, раково болните не изглеждат като тебе. Надявам се, че е така. Разбираш ли ме? Освен това, ти си интелигентен човек. А ако ти имаш рак, можеш да отидеш и да направиш едни туморни маркери. Няма да се лекувам. Какво значи няма да се лекувам? Ти искаш да се самоубиш? Аз мога да ти подскажа по-елегантни начини за самоубийство. Имаш дете, имаш дъщеря, за която трябва да се бориш, заради която трябва да живееш. Какво значи няма да се лекувам? Аз на седмия ден станах с 12 дупки и още 6 от дренажи. 12 дупки минали през мене. Виждаш ли ме? И аз не съм отишла да се залича белизните. Да легна на нейните ръце и да ме гледам. Страх ме. Абе, Соня, здрава, права, интелигентна жена. Вземи превенция, превентивни мерки. Отиди, виж дали имаш... Може да е късно вече. Ама какво значи може да е късно? Може да е късно. Искаш да кажеш, че си болна вече или не знаеш дали си болна? Защото ако има такъв проблем... Не отидох на втори преглед, не отидох на второ мнение. Приемам всеки ден вече като подарък. Просто като подарък. Добре, тогава защо ни бъдеш по-добра, Соничка? Ти не си добър човек. Аз съм убедена, че имаш вътре в себе си заложено доброта. Изкарай доброто от себе си. Може би не успях да го покажа. Да, това вероятно си права. Всички искат от мене да съм настъпателна. Защо? Това не те прави щастлива. Това те разболява. Журналистиката ме разболя. Това е вярно. Искам да ми повярваш.
светът е много тежък и много сложен. И ти много добре го знаеш. Ако навънка имаш врагове, тук трябваше да спечелиш приятели, а не и нас да правиш свои врагове. Защото не се знае утре кой може с какво да ти помогне. Знаеш ли защо? Знаеш ли защо? Соня, по-добре е да плача, отколкото да воля битки. Аз съм Овен, аз съм двете крайности. Аз или ще те смажа до последно, а повярвай ми, аз знае как се водят войни, тежки войни. Ти за мен си прашинка. Аз водя войни с тежки хора, с много големи възможности. Хора, които стрелят на месо. И съм разбрала, че когато дам път на добрата си половина, е по-окей. Дали мога да си го позволя? Позволи си го. Това не е лукс. Това не е лукс. Дали няма да сметна, че съм слаба и да ме смажа? Ето това, в това е проблема. Егото. Толкова ми е трудно. Отива и да кажа, победихте ме. Първата битка, която трябва да произведа със себе си е да не съм винаги права. Да не съм винаги аз, която съм победила. И това не става само... Ето това става с помощта на такива като нас. За помощ. Разбира се, естествено. Господ, не случайно ме срещна с всички вас. Нищо случайно няма. Простила съм ти. Въпреки, че не чух и тази вечер, извини ме. Аз ти прощавам. Няма любов. Няма любов. Сега, чакай да ти кажа, обясня. Няма любов. Аз съм видяла някакъв проблем в тази жена и решавам, че ще й помогна. Чудесно. Оттам нататъка не можеш да диктуваш моето поведение. Аз не диктувам. Защо ми се сърдиш тогава? Не се сърда, не искам да говоря с нея. Окей. Нито искам да говоря с нея, както не искам да говоря с нея. Окей. Защото и ти си слабохарактерна, като всичките. Евгений, какъв проблем си видяла в нея? Ти влезна тук.
ти влезна тук, освен, че се съдиш с мен и ние не си говорихме. И тук ти говориш с мен. Да, говоря. Това означава, прави ли ти същия като мен? Не. Прави ли те? Не. Не. Защо? Ми защото ти каза, че с тази жена не искаш да говориш повече. Защо говориш? Това е различно. Не, виж, има някои неща, които няма как да ги пренебрегнем. Някакви човешки неща. Кои? Не искам сега да влизам в тези. Ма ти видя как се прави на болно два дни. Ти знаеш, нощи какво направи. Цяла нощ е плакала в кревата. Ма да плача. Ма да плаче. Не си такъв човек. Ма да плаче. Не, не си на такъв. Тая лошотия трябва да плаче и да мине катарзис. Тя те изправи пред хора съзнателно. Да ти смачка фасона, ти ще кажеш да й помагаш. Моя фасон. Има лекари. Ти виждаш, че това е една жена с отклонение. Когато си лош, те застигат лоши неща. Това е лош човек. Манипулативен и лош. И после пак ще ти се изсмее, като излезе да те добре коментира. Ще те коментира като по същия начин. Нека, няма проблем. Аз не й вярвам. Вие може всичко да си мислите, аз не й вярвам. Нали знаеш какъв манипулатор е? Знам, в нея сме още нещо се пречупи. Не, нищо не се е пречупило. Ваня, не искам да бъдеш подведена. Единственото, което искаме да не си подведена. Времето ще покаже в такива случаи, се казва. Тя осъзна, че аз се победих. Не вярвайте. Аз ви казвам, не вярвайте. И вече съжалява ви. Не съжалява за разиграна, лошо разиграната ситуация. Аз на тази жена не й вярвам. Аз също 100% не вярвам. Ваня каза тук, че 100% не ти вярва, но според мен истински се разчувства, истински и стана мъчно и беше абсолютно искрена в моментите, в които ти подаваше ръка. Евгений тук се усъмни в твоята искренност, между другото и отвън чухме хора, които се съмняват в искренността на тези признания. Твой решиха, че отново стратегия. Каква е истината? Тази нощ, когато си говорихме Ваня и Деси, беше някакси драматична и пречистваща и за трите. Но не мога да се разплача и да се срина. Не мога. И ако Ваня не беше ме чула, понеже спи с едно легло до мене, никой нямаше да разбере. Бях се завила и плачех от жал за самата себе си. Плачех и от разочарование от себе си, че Соня, що не го подкарам по-лесно да този живот? Емоциите и да плачеш и да бъдеш такава, каквато Ваня ти казваше, че трябва да бъдеш, нямаше да имаш проблема с щитовидната жлеза. А какъв е всъщност проблема, Соня? Не, не искам да говорим с това. Не, няма да говоря с това. Добре, Соня, защо? Чакай сега, ти не излизаш пред телевизора и казваш, аз имам рак. За мен не съм ден казала така. Моля ти се, Соня, не ти каза на мен всеки ден ми е подарено от тук нататък. Соня. Знам какво съм казала. Соня, разбери. Ние тук знам сме били един до друг, сме седяли. Казала. Никога ти не си споделяла пред нас този не, проблем. Не, с Маги беше говорила. Не, тя казва, че има проблем с щитовидната жлеза, но никога не е казала тая страшна диагноза. Изведнъж, защо ти го казваме сега? Защото ние подозирахме, и ти го казвам най-искрено, поне добре аз, за другите да, да не говорят с нашата, защото не е честно, поне аз подозирах това, че ти това го изкарваш като мотив, за да останеш, защото знаеш, че хората много съжаляват хората, които имат сериозни проблеми и по този начин зрителите ще те задържат повече в къщата. Аз така го разтълкувах, това твое признание. Възможно защото е погледнато отстрани, да, Тони, може би точно така изглежда. Но пак ще ти кажа, не си бил в тази къща. Толкова напорна емоция. Никой не излиза и не казва, че има рак, разбираш ли? Евгений ме провокира. Не съм казала, че имам рак. Соня, Бога, каза го! Соня, пъти каза го! Не, що изтече на видеото? Казах, че в момента, в който в една чуждестранна болница ми казаха това, как света се преобърна и започнах да си мисля най-напред за детето си, после да си мисля, че всеки ден ми е подарен. Напротив, ти каза, това не трябваше да го казвам, защото майка ми го е чула и тя ще се разтресе. Да, майка ми никога не знае, че аз съм преживяла това на рождения си ден. Никой не знае, освен две от приятелките ми, едната беше с мен. Дори да си го мислиш, Соня, Биг Брадър те попита, ти ли си постави сама тази диагноза? Не, дори да си го мислиш. Тони, уважавам твоето отношение, същия като мен и си, да задаваш остри въпроси. Обаче, представи си, аз не съм биоробот, аз не съм машина за битки. И аз съм един нормален човек. Това
е вътре в съзнанието ми. Всеки път, когато ми стане лошо, си казвам, Боже, ще отида сега на лекар и както тогава с юмрук право пред очите, какво ли могат да ми кажат? Това е една емоционална травма, Соня, която година, е вътре в мен. Една година ти не намираш сили да отидеш на лекар да ти каже, имаш ли или нямаш тая болест. Не намирам. И... Не намирам. Соня, не мога да съм като тебе. Не, Соня каза нещо преди малко, което е така. Не дейте да искате да съм като вас. Тя така разбира нещата. Тя така също не го разбира. Когато да ме оперират в прокуда преди 3 години, нито мъжа ми, нито дъщеря ми, нито баща ми, нито майка ми, нито брат ми и снаха ми разбраха. Прочетоха го във вестниците. Такъв човек съм. Не искам да ги натоварвам. Скрих от тях. Като излязох, тогава им казах. Такъв човек съм. Ти искаш да ме премодулираш? Не, в никакъв случай. В никакъв случай. Пази просто е трудно за разбиране. Това за е вътре в моето съзнание. Съжалих ужасно. Ти когато в нашото семейство има някакъв проблем, ние всичките сме съпричастни с проблема на някой от семейството. Ние никога не сме оставили никой самичен. Може да е такова твоето семейство. Да разбирам, обаче Соня, аз не казвам тия неща. Даже като продължихме разговорите в къщата, и виката, ма ти ни разказа тук как си е лекувала майка ти, баща ти, брат ти. Защо не правиш същото за себе си? Не правя същото за себе си. Откъде да знам защо? До някъде разбирам. Аз също не искам да товаря никога близките си, приятелите с моите проблеми. Слушам техните, помагам по всякакъв начин, какъвто мога. Споделят ми даже ми сърдат на участ. Добре, що не си ми казвам. Но успокоява това, че хормоните са ми в... мярка. Ти обаче, други като ми казаха, те хормоните въобще не са показателни, сега пак се е загнестил от това съмнение и страх в мен. Не, просто като трябва да отидеш и да разбираш и Соня, като свърши предаването, ще ти дава един Аз ви предлагам сега да видиш, ние сме наясно, защото гледахме отвън едно видео с коментари за теб и представенето ти от хора извън къщата. Добре. Това е една жена с невероятен опит, интелект, която има какво да покаже, има как да се разгърне. Успява ли Соня за сега в нейния поход? Според мен успява. Според мен също успява. Успява да раздели този. И то успява не само в къщата, според мен. Тя успява, оставайки добро мнение у зрителя, защото тя не използва епитети в войната си. Тя дава характеристики относно действията и поведението на хората вътре в къщата, което и прави чест лично според мен. Когато тя отиде в спалнята при Боби, тя му направи забележка за начина, по който е коментирал Евгений, което и прави чест, разбираш ли? Но помните ли, Соня, когато беше реабилитирана, когато я върнаха и тя каза, е, сега жална. И тогава беше, тя имаше такава злъч, такава омраза беше. Да, Соня има една много прецизна игра. Много добра игра, премерена. Тя прави прекалено много стратегии. Аз съм забелял, че в Big Brother хората, които влизат с някакви стратегии и почват да играят, си отидат първи обикновено. Тя си тръгна първия път точно заради това. Сега се опита да промени стратегията, влезе с друга стратегия, пак си тръгна. Върна се и пак започна в трети път да прави неща, които накараха всички останали да се обърнат срещу нея. Страшно много мачка. Аз познавам и други хора, които не умеят да остаряват. Те се плашат от годините, от староста и като че ли изтрещяват, буквално стават неадекватни. Да. За Соня само искам да кажа, че тя се изживява като Big Brother. Тя пише сценария, тя е провокатора, тя е човека, който разпределя играта и решава, че е по-интелигентна от всички останали. И се обърка малко. Реалността какво показа, че другите са достатъчно интуитивни и да изхвърлят още първия път. Първоначалното мнение за нея се оказа и последно. Господи, какво е на Соня? Толкова образи видяхме за отрицателно време. Соня е уникална сама по себе си. Мисля, че нейният проблем е в това, че казва всичко очи в очи. Държи на мнението си силна, но и ранима. Успя за нула време да предизвика. Това е талант да накараш толкова много хора да не те харесват, но в крайна сметка не се предаде. А защо да е проблем? Мисля, че Соня, ако не е, бяха изгонили, т.е. и Big Brother е върна обратно. И когато той даде имунитет за 2 седмици, тя нямаше да бъде толкова рязка и толкова директна с всички съквартиранти. Тя търси реванш от предния път в Big Brother, за да може да остане по-дълго. И когато и дадаха имунитета, тя разбра, че тогава може да настъпва, да мачка, както навсякъде. Имаш имунитет, мачкаш и настъпваш. Не можем да отречем, че е голяма купунджийка. Някой танцували по-добре от нея, а?
Е, никой не танцува по-добре от Соня. Така те видяха част от хората отвън, разбира се. Това са коментаторите, които се изказваха. И всеки един от тях най-вероятно има право. Добре, нещо искате ли на финал да кажете на Соня? Ти искаш ли нещо, Соня, на финал? Аз влизам стратегия номер 3. Вече съм бял и добър. Добре. Соня, айде и ние с тази стратегия. Като моя колежка да те попитам, наистина ли се отказваш от журналистиката, както заяви? И смяташ ли, че всичките тия години, които си дава на журналистиката, са отишли на празно? Напротив, тъкмо защото смятам, че всеки трябва да прецени кога да слезе от сцената, за да го направи с гордо вдигната глава, не пълзешком. Отдавна назряваше Тони в мене това решение, защото някакси журналистиката загуби способността да променя политиката, да променя живота. Кучето си лае, кервана си върви. За съжаление, стана проститутка на властта. Много ми напомниш, Соня, и аз като излязах от къща на Big Brother, аз също казах, повече няма да публикувам политически изследвания. Добре, аз имам един много бърз въпрос. Съжалявам, че си го задам. Давай финал. Сега се гледа по-дълго време, не само една седмица, остана почти до полуфинала. Ваня Червенкова се промени, гледайки се по-дълго време в предния финал. Ти искаш ли да промениш нещо от себе си? Ако влезе трети път. Не. Тук нататък не го направила. Заговорим за доброта, за по-различно отношение към живота, да не си толкова нападателна. Искаш ли нещо да промениш наистина? Не само за формата. Аз се промених самата вътре, хора. От това, че за първи път потиснах суетата си и казах, рождената си дата цялата с години няма да ви я кажа на вас, но я казах там. За това, че може един ден да съм сменила 3 туалета, но не сменях като предния формат толкова много. Може да... Въпреки, че влезе пак цяла количка. А, не, равномерно беше. Значи по-малко суета, по-малко добре. По-малко суета, по-малко нападателност и едно нещо, което съветвам и вас да го направите, съветвам всички нас. Не очаквайте другите да са във вашите обувки, да реагират като вас, да приемат вашия модел на поведение. И аз искам да скъсам и с нещо, което започна вече да ми натежава. Тази емоционална зависимост от хората, които ме харесват. Ти си боец, ти си биткаджия, само да отговаряш на това очакване тяхно, ти да бъдеш боец. Да, не мога повече да отговарям без на тези очаквания. Без дават обществено мнение. И така може да се каже. И освен това, искам ми се наистина да направя нещо, да го пипнеш, да кажеш, това направи Соня Култоклиева, това остави Соня Култоклиева, на този и този помогна Соня Култоклиева. Защото винаги журналистите гледаме цялото, гледаме принципа, анализа. Да, но живота се състои от конкретни човешки съдби. Така и аз ти пожелавам да промениш такива съдби на една и две към добро. Благодаря ти, Соня, успех и желая. Стискаме палци.